сега ККШ ще разкаже за традицията молитва в село Гьоврин, община Девин, област Смолян. ККШ, разкажи какво представлява обичая, традицията, молитва в Гьоврин. И от кога се прави тази традиция? Сега. Ние така намерихме, аз съм си на 70 години, намерих така, не знам, 100 години или повече ли, от тогава съм така сме намери и така си караме нашето обичай. Сега сарвицата как е, молитвата как е, как е става, що е става, от старите научихме ни. За всяко новородено дете, още първата седмица, всяко семейство приготвя такава молитва. Какво представлява молитвата? Това е готвене на традиционна гозба, която се казва булгур. Булгур казваме ни. Булгур. Сарвичен булгур. Задължително се коли курбан и се нарича на името на детето. След това се раздробява, месото се готви отделно, а булгура се готви комбинация от фасул, от царевица, от ориз и допълнително се прибавя и месото. Като всяко отделно се готви в началото. Всичко отделно се варим, сутринта всичко бъркаме. Значи, преди да се приготви официално целият булгур, си има етапи на готвенето. Първо се царевицата се взима на цели зърна, прави се брашно и по-наедро са мери, по принцип. И пресява се през сито от готвачките. Не всеки може да сготви такава гозба, между другото. Има си майсторки, които традиция е поколение наред, както ККШ казва. Тя е научила от нейните родители, а сега ще го предаде на някой, който е от нейното семейство, тая традиция. И отсява се брашното, остава отгоре по-едрото. Всъщност това, което е по-едро, като карма един вид, се казва, това е нещото, което се слага по-късно в самото ястие. И то се измива, пресежда, няколко пъти се изчиства, пресява, след което се слага във водата да се вари. Отделно фасула пак се слага в друг казан да се вари. Отделно месото се слага в друг казан и се вари. И вече на сутринта, цяла нощ това нещо се вари и някъде след 3 часа през нощта, кога точно се слага? На 4. Почва, всичките неща се комбинират и се слага допълнително много лой, овча лой се слага, ориз се слага и това нещо се бърка до сутринта, без спиране, да. И затова много хора от селото през нощта идват за отмяна на готвачките, през половин час се сменят и се бърка с едни дървени лопати. Hebe me zeynende bir çekme buna suyundan içmedim yüreğim yanar. Hebe me zeynende bir çekme buna suyundan içmedim yüreğim yanar. Yandım ama yandım, yandırma beni. Seba uykularından kaldırma beni. Yandım ama yandım, yandırma beni. Seba uykularından kaldırma beni. Gidelim dallara, dallar yolumuz olsun. Kal gidelim dallara. Yapraklar
Dalar duman olana, gülerim an olana. Dalar duman olana, gülerim an olana. Gözle oy ko gelir mi atice? Yarışı güzel olana. Да, първата солево, салана на казаните оливото по 3 кг, след така бифер, черен пифер, червен пифер. След това плуваме вода, след това като варят казаните слагаме булгура. Като вариме булгура до сутринта, то бая време се вари, гледаме като че омекне, тогава слагаме вече фасула. След това края вече слагаме курбана. Курбана след това гледаш, слагава готово. Вече почваш. Да. А, така. Това представлява госба, която е израз на благоденствието на семейството и се прави за здравето на бебето и на цялото семейство, като поканва всички жители на селото да дойдат и да поздравят младите за новороденото. Всички хора идват сутрин. Първо, влизат при детето тогава. Влизат при детето, така. Поздравяват, нали, с подарък, с това, което пари. С новата рожба, да. И подаряват нещо. Миналото се, не са подарявали, нали, не са давали пари или някакви по-специални подаръци, а това, което са изработили самите те, някакви телички, някакви жилетки или нещо, което всеки ръчно изработва. И задължително нещо от семейството, като... Да, задължително трябва да носи нещо за ядене и когато влезат при родилката, дават да вкуси от това, за да донесе мляко, нали, за бебето. Майката да получи повече карма, за да храни малкото бебе. Смисъл на цялата... На цялата традиция и обичая е това да донесе благоденствие на семейството. Честито да ти е живо и здраво. Всичките да сте живи и здрави. Всичките да сте живи и здрави. Как си? Добре? Живи и здрави, честито да ви кажа. Си. Много бързо разпаси. Ала? Че се
Sabah kalktı. Kadınların işi sabah kalktı. Böyle iyi. Ben hiç gari gezemem. Ama o burada var insan. Şey, o geçer kalbim. Hep kızı kalıp kaçını. Ne bileyim tozan tek kimin bırakın hemen korktuğunu. Allah kabul etsin. Çeviri ve Altyazı M.K.